Добър вечер, драги зрители! Отново сме заедно в ефира с първото за този сезон издание на "Не се страхувай". Предаването ни вече 8 години откликва на вашите въпроси, интереси и търсения, на все пак обективни, разумни, непредубедени анализи и коментари. За политическите и обществени вълнения, за неизменните ценности, за видимото и невидимото в света и в България. Опитваме се да го разкрием. Създаваме го като щит срещу злото, манипулациите, черната пропаганда и страховете. И така, аз съм Васил Василев. Днеска е Велик ден, 15 септември. И ето за какво ще говорим тази вечер. Първо, разбира се, трънливият път на българския ученик, защото днес е първият учебен ден. Ще разгледаме една тема, която засяга всеки един от нас. Неизбежна ли е войната? Не може да не споменем и жестоката агония, която изживява палестинската държава. И няколко думи за така наречените медии, които в много случаи се оказват обикновени хрантутници. В студиото наш гост е журналистът, издател и обществен активист Недялко Недялков, с когото ще говорим за идващата есен на високо политическо напрежение, както глобално, така и локално, континентално и местно. И още ще говорим с него за това заплаха или защита е Китай. Лични впечатления от посещението му. Разбрах, че той е бил известно време, 2-3 седмици в Китай. Та така, гледайте ни, драги зрители, това, което чуете тук, знаете, другаде няма да го чуете. И така отмина първият учебен ден. Децата на България поеха по пътя, който ние сме им утъпкали. Да видим сега какво представлява този път. Погледнат отблизо, той е трънлив, криволичещ, осеяне с дупки и локви като междуселско шосе. Тоест, за да го извърви едно дете, трябва да премине през много препятствия, като носи и немалко тежести, освен чантата. И дори то да е гений, да се умее да избегне всички премеждия, да е отличник, има едно бреме, което го осъждаме да носи цял живот. То още от рождението си е натоварено с дълг към днешна дата от 10 000 евро. И тези пари то е длъжно да изплаща. На него, както и на всеки български гражданин от раждането до смъртта, му се полага да връща своята част от колосалното задължение от 53 милиарда евро, плюс лихвите, което българските правителства са взели. Само за първите 7 месеца на тази година властите са взели още 16 милиарда лева заеми. Само тази година. И това не е всичко. Не спират до тука. До края на годината дълга ще стигне 60 милиарда евро. Колосална, небивала сума. И после всяка година ще нараства още с по 10 милиарда. Приятна перспектива, нали? Карай децата да плащат извращенията и кражбите на управниците. Те са още малки и не разбират какво им е подготвено. Но вече ще са пораснали, когато един ден на вратата на държавата почукат едни чичковци и кажат: "Хей, повеселихте се, попазарувахте си, хайде сега, връщайте заемите." Децата ще кажат: "Нямаме пари, не са ни оставили нищо, не сме взимали ние заемите." Нищо, ще ги успокоят чичковците. На вас ви се е паднало да ги връщате. Такава е програмата. Нямате пари, виждаме. Но имате още води, язовири, електростанции, пътища, железници, рудници, земи. Ще ви ги вземем и ще ви отпишем или поне ще намалим дълга. И какво ще стане? Децата ни ще се окажат в държава като празна черупка. Тя ще има отвънка граници, но вътре няма да има българска собственост.
всичко заедно с земята ще е преминало в чужди ръце. И тогава чичковците могат лесно да ни кажат: вие какво правите на нашата земя? Я се пръждосвайте. Тогава може да се сетим за палестинската драма, но ще е късно. Като говорим за толкова сериозни и драматични явления, не може да не се запитаме, драги зрители, кой е виновен за това? Как затънахме толкова дълбоко? Отговорът не е труден. Почти всички управлявали държавата през последните 30 години са виновни. Между тях на пръстите на едната ръка се броят тези, които разбираха от макроекономика. Останалите бяха наясно само с този раздел от пазарната икономика, който се заключава в сделката: продавам на безценица държавно имущество и с подкуп купувам частно имение. Или пък давам на концесия за жълти стотинки, прибирам комисионната. Или пък спирам Южен поток и ставам председател на партията на европейските социалисти. Или блокирам Гьола в Белене и оставам министър-председател. Или внасям буклука на Европа, а изнасям парите си навън. Или давам безплатно на гърците водите на Арда. За какво са ми? Като имам хотел с собствен водопад. Вариантите са много. Смисълът е един. Всичко наше става мое, нищо мое не става ваше. Нашата икономика и селското ни стопанство бяха разбити от наши негодници, не толкова от външните нашественици. Нашите разправяха наляво и надясно, че държавата била лош стопанин и затова продавали, давали на концесия, раздавали. Не държавата е лош стопанин. Те са некадърни да управляват собствеността й. Намерили са формула: хем нямат държавна собственост да управляват, хем получават подкупи. Някои от тях не могат и курник да стопанисват, а се разпореждат и прахосват имущество за милиарди. Погледнете само в колко страни, особено в Европа, държавната собственост печели, защото се менажира с грижа. А у нас тя се разбива хищнически. Може би не толкова от омраза към България, колкото от негодност, простотия и най-вече алчност. За да очистим пътя на децата си от тръни, локви, дупки и препятствия, ние трябва да започнем да работим. Как? Какво? По какъв начин трябва да се направи? Ще търсим отговора постоянно в това предаване. Няма да изоставяме темата. Защото целта ни е да изградим или да помогнем за изграждането на държава, която защитава не европейската, а българската собственост. Не европейските, а българските производители. Която милее за интересите на своите, а не на европейските граждани и не пилее парите на народа. Само така можем да избегнем опасността чичковците кредитори един ден да почукат на вратата и да ни вземат държавата. Има един въпрос, който ни мъчи напоследък особено. Неизбежна ли е войната? Съдбовен въпрос, защото от него зависят милиони, милиарди човешки съдби. Той предполага неизброими жертви, материални щети и невъобразими екологични опустошения, ако се окаже, че е неизбежна. Но тъй като не става въпрос само за една война, нека да разделим въпроса. Първо да видим неизбежна ли е Третата световна война. Имам чувство, че това е бил основният въпрос на срещата в Аляска. За него се разбраха и като че ли по него се разбраха. Начинът, по който общуваха Тръмп и Путин, показваше, че по въпроса за мира и войната те са на едно мнение. Войната е недопустима и за двамата. Тя не е неизбежна. Тя може да бъде избегната. Нищо чудно предотвратяването и да е било и темата на краткия разговор тет-а-тет в колата на американския президент. Тръмп не може да допусне цветуща Америка да стане радиоактивно бонище.
нито пък Путин за Русия. Що се отнася до Украйна, Европа, Газа, това са важни теми, несъмнено. Но надали Съединените щати или Русия биха подпалили за тях световна война. Оставаше, разбира се, да се види какво мисли третата голяма ядрена сила – Китай. И Путин отиде при Си Цзинпин за съгласуване на позициите по този най-важен за човечеството проблем. Китай, знаем, е миролюбива държава, не е нападал никого и не изглежда да е бил на друго мнение. Твърде вероятно и Индия е била консултирана. И тя надали е била на различна позиция. Не случайно в Пекин не стана дума за някаква руско-китайско-индийска или пък руско-китайска ос, насочена срещу Съединените щати. Напротив, всичко казано трябваше да разсее съмненията на Тръмп, че разговорите могат да имат антиамериканска насоченост. Остава обаче да видим другата засилваща се опасност от война в Европа. Тук нещата стоят различно. Първо, няма хора като Путин и като Тръмп и като Си Цзинпин. А има нарастващо напрежение и 3 основателни причини за него. Първата е, че големите европейски страни са изправени пред мрачни перспективи. Англия и Франция поради финансовата криза. Германия поради рецесията. А и трите, заедно с Италия, Испания, Швеция, Белгия и ред други държави, поради имигрантите, които недоудържимо напират и завладяват там все повече пространство. Хората негодуват и протестират. Вижте какво става във Франция и в Великобритания. Управляващите, оказали се в безизходица, мислят за едно как да насочат вътрешното недоволство навън. В дебелите книги това се нарича външен отдушник на домашните проблеми. Втората причина за напрежението е страхът на европейската върхушка, че кризата в Украйна ще завърши лошо за нея. НАТО е виновен за войната, е признал онзи ден Макрон пред Джефри Сакс. След като Макрон знае това нещо, знае го, разбира се, и Тръмп. И естествено НАТО ще има сериозен проблем, ако авантюрата завърши с провал. Помните ли заклинанията, които се разнасяха тук, особено преди 1-2 години? Няма да разрешим да Путин да победи. Той побеждава без разрешение. Как ще реагират европейските лидери, ако се окаже, че са си направили грешно сметката? Ще си посипват главата с пепел ли? Това не решава въпрос. Ще трябва да си ходят. Няма друго решение. Не, казват те. Не искаме. В никакъв случай. Виждаме, за съжаление, че тези хора са готови да ни доведат до ръба на войната, само и само да не изпуснат кокала. И третата причина за напрежението в Европа е, че европейците все по-остро търсят сметка на управниците си за некадърното управление на Европейския съюз. И то не по един, а по много показатели. Имиграцията, корупцията, кризата с ковида, безумията около глобалното затопляне и зелената енергия, отказа от руски енергоносители, отношенията с Русия и така нататък, и така нататък. Некадърното им управление доведе до там, че, както каза Орбан, Европейския съюз започва да се разпада пред очите ни. А Берлинер Цайтунг, влиятелен германски вестник, посочи виновното лице. Урсула ФДЛ стои пред развалините на Европейския съюз, за което сама носи отговорност. Това го писа вестник. Разбира се, ако беше само госпожа Урсула, с мед да я намажеш. А то са плеяда европейски ръководители. Един от друг по-воинствени, по-негодни и по-безпомощни. Сега, за да прикрие провалите си и да спаси властта си, европейската върхушка е избрала най-опасния модел – разпалването на военна психоза. Управляващите убеждават европейците в неизбежността на предстоящата война. Защо? Защото смятат, че хората ще се втурнат да организират собственото си оцеляване и няма да им търсят сметка за провалите. Трите причини – кризата в Европа,
очаквания провал на киевския режим и некадърното управление на Европейския съюз няма да се излекуват с магическа пръчка. В близка перспектива само ще се задълбочават. А значи ли това, че европейската върхушка тръгва към война с Русия? По-скоро не. Всички се перчат, но никой не смее да направи първата крачка. Първо, защото конвенционална война между ядрени държави може лесно да прерасне в термоядрена. Ако това се случи на европейския континент, нищо чудно Съединените щати да останат настрани. Те твърде много обичат държавата си, за да я остане да погине заради безумието на някои европейци. А ако някой си позволи да погали ядрения бутон, от Вашингтон, надяваме се, ще го вразумят. Да, напрежението ще се повишава. Управниците ще почнат да ни съдират ризите от гърба, ще помпат военните разходи, ще плашат и безчинстват, но няма да се решат на война. Все пак това е мнение. То не трябва да успокоява. Опасност от война в Европа има. И нечия безумна стъпка или някоя грешно разчетена информация, някаква грешка по нечий компютър може да предизвика избухването й. Не е за подценяване и обстоятелството, че Зеленски иска да въвлече НАТО в конфликта. Надеждата ни е, че тази европейска върхушка ще падне или ще бъде свалена преди да е стигнала до критичния момент. И след това, надяваме се, начело на Европа ще дойдат разумни, трезво мислещи политици. И както казва Левски, той ги определя така: хора разсъдителни, постоянни, безстрашни и великодушни. Събитията в Газа потвърдиха една прогноза, която бях направил преди няколко месеца в предаването ни на 7 април тази година, че палестинска държава няма да има. Вижте. Сложих си този шал като израз на солидарност с един народ, подлаган на изтребление под безразличния поглед на целия свят. Палестинците в Газа доскоро близо милион и половина, може би, масово напускат земята си, опожарена от израелското нахлуване. Напускате тези, които са оживели. Избитите между 40 и 50 хиляди за последните 2 години, повечето от тях остават под развалините. Някои все още от живите се надяват да се върнат и са се скупчили на границата с Египет. Не ми се струва, че това някога ще стане, че Израел ще го позволи. Хората в бежанските палатки се отчаиват, децата им измират, домовете им са разрушени, надеждите ги напускат. Палестинците са единствените живи същества, които нямат първото, основното човешко право на живот. Те могат да бъдат тихомълком и безнаказано изтребвани. Човек, колкото и да уважава евреите, колкото и да ги защитава заради Холокоста, не може да остане безучастен пред това, което се върши в името на тяхната сигурност. Не е задължително да ненавиждаш евреите, щом защитаваш палестинците. Или, разбира се, да ненавиждаш палестинците, щом защитаваш Израел. Аз имам приятели от двете страни и знам аргументите им. Ясно е, че решението на конфликта между тях, за да е трайно, трябва да е справедливо, да взема под внимание интересите и на двете страни. Нетаняху онзи ден я потвърди. ואנחנו יודעים שיש כאן עוד שינוי, או יותר נכון עוד מימוש של הבטחה, לא תנכית, אבל נוכחית. אנחנו אמרנו, לא תקום מדינה פלסטינית, ואכן לא תקום מדינה פלסטינית. Израел води войната в Газа, за да завладее ивицата, да я очисти от палестинците, като ги избие или прогони в чужбина, и да я заграби, както направи с всички палестински, сирийски и йордански земи, завладени от 1948 година насам.
Израел никога няма да позволи на жителите на Газа да се приберат на своята територия и да построят отново домовете си. Колкото тези, които бяха прогонени през 48, 67, 73 година, можаха да се върнат, толкова и бежанците от Газа ще видят отново земята си. Ако Израел може, ще ги разсели по света. Може и на нас да изпратят няколко хиляди. Нали подкрепяхте палестинците? Я им помагайте сега, ще ни кажат. Тези, които никой няма да иска да приеме, могат да измрат в палатките от глад и епидемии. Колкото светът пожали тези досегашни 70 хиляди жертви в Газа или там между тях имаше 20 хиляди деца, толкова ще се загрижи и за останалите няколко стотин хиляди, които са обречени на унищожение. Страшна присъда, не е моя и се опасявам, че е окончателна. Ставащото в Газа заслужава внимание и поради едно друго обстоятелство. Незаинтересоваността на държавите по света от геноцида над палестинците. Някои проливат крокодилски сълзи, дават някакви мъгляви обещания и толкова. Отношението им свидетелства за дълбокото отчуждение, обхванало хората. Незаинтересоваността им от страданията на другите. Нежеланието им да помагат. Най-блестяща илюстрация на тези отношения виждаме в кадрите от абсолютно безпричинното убийство на едно младо украинско момиче в метрото в Ню-Йорк. Убиецът, черен наркоман, я наръгва пред очите на няколко пътници. И не това е страшното. Страшното е, че докато тя умира, не осъзнала още какво й се е случило, останалите пътници около нея не помръдват да й помогнат. Стоят втренчени в нищото, докато до тях убиват човек. Няма капка милост, състрадание, жал, съчувствие. Гледат какво става и бездушни се измъкват от мястото на трагедията. Никой не се опитва да помогне на умиращата. Никой не погва убиеца. Никой не реагира като човек. У нас тази зараза мисля, че още не е дошла. Ние все още сме хора, не загубили човешката си същност. Но дали ще продължаваме да пазим добродетелите си, не знам. Страхувам се. Но все пак, драги зрители, не се страхувайте от злото. Борете се с него. Убеден съм, че задружни можем да го победим. За последното десетилетие Брюксел е раздал около 1 милиард евро на европейски медии под благовидния предлог да популяризират европейски политики. Колко хубаво звучи. А това е ефемизъм, зад който се прикриват подкупите, давани на журналисти. Да не задават неудобни въпроси, да не се ровят в корупционните скандали, да не се подиграват на глупостите, изричани от този или онзи еврофактор, и най-вече да крепят евроатлантическата линия. Първенец в това отношение е телевизията Евронюс. Тя е получила 230 милиона евро. Евронюс. И представете си, пак не става за гледане. Deutsche Welle, което нерядко разпространява глупости за България, е било стимулирано с кокетната сума от 35 милиона евро. Ние, като горд член на Европейския съюз, не е могло да бъдем пренебрегнати. Следователно и наши медии са били ощастливени с грантове. Не с някакви тлъсти суми, все пак не ни смятат за важна клечка, но са отпуснали някакви подаяния за рекламиране на брюкселските настроения. Отделни медии, Медиапул, Клуб Z, Инвестор БГ, ТВ1, Факт Чек, разни пипала на Отворено общество и 5-6 подобни са взели по 50-60 хиляди евро. Аз не съм взел и 5 евро и надявам се това се вижда.